Днес в професионална гимназия Златица отбелязаха Деня на народните будители. Литературна програма беше подготвена и представена от ученици от 8 клас. Чрез презентация ученик от 9 клас представи будителите с кратка информация. Учениците са подготвили програмата под ръководството на учителката Мечева. По време на събитието бяха наградени и победителите в предварително проведения конкурс за рисунка по повод празника. На първо място се класира рисунката на Петър от 10 А клас. Беше връчена и поощрителна награда на Ангел Цеков за подготвения от него проект. Величка Баланова, директор на гимназията, поздрави всички присъстващи. Благодаря на всички, че уважихте това събитие, което е много важно за всички в България и най-вече за нас, които сме в сферата на народната просвета. Благодаря ви, че отделихте от времето си извън училище да можете да подготвите този малък празник, който не е малък, а много голям, защото е характерен само за България. Благодаря на всички, които се включиха в конкурса и дадаха част от себе си този празник да се случи. Пожелавам ви хубави почивни дни и да дойдете с възстановени сили и с нов ентусиазъм след 1 ноември да продължим учебните занятия. Честит празник на всички! Изпълненията на учениците бяха бурно аплодирани.